Виж колко бързо караш. Виж колко бързо караш. Отиме в храстите. Айде в храстите. Няма, караме тук по улицата. Ти гледай улицата, като искаш да пусна. Няма да гледаш кормилото, а улицата. Айде, завивай сасата. Завивай още. Еми, виж къде отиваме. Завивай, завивай. Стига толкова. Така. Сега стой така. Айде още малко завивай. Така. Виж, аз не ти помагам, само ти помагам. Така, давай сега напред. Сега гледай улицата, не гледай кормилото, а улицата. Нема се ли гавиш, завивай. Завивай още силно, така. Да бе, шмати, ще влезнем в реката. Тук като е реката. Стой сега тук. Айде двама. Че тук има коли. Да. И те искат да я пуснат.